Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Драган и това е... Какво е това бе? Killing Floor. Поредния епизод и... Да, Сани Горна от зомбите. Този толкова път съм го снял този епизод, че направо ме мръзна. И гледам шеметен бяк между времено. Пак! О, шайса! Преди малко говорих с блогата по телефона. I want a payment. Да. Да. О, мага бе, аре идвайте тъпи зомбита, мангаз. Така, трябва да бия повече хетчат. Така. Да, много е далеч от това, направо. Ще гледам да бие повече главички, явно. Магаве! Извинете, че не говоря просто нещо, съм ужасно уморен. След малко с гогата ще играем to legit. Той евентуално може да снима, ако иска. Ужас! Ага. А? Ага. Тъп. Това е ужасно, шампър. Така. Шампър ви е беше там след тук трябва. И все пак. А, един пост. Така. Аха.
Аха. Така. В принцип ми трябва пушкала. Но имам само тридентки. Сега ще се бием с тъпи зомбита, както обикновено. Умра за ми тази игра, не ми е зомби. Но ми е забавно и все пак искам нещо друго да правя. Смисъл, забавно е, нали? Обаче... Зомбитата вече са отживелица. Пълна. Знам, някой ще каже, малко обичам зомбита! Е, изключваме цвъкащите маняци на тема World of the Rings и Star Wars, защото те гледат всякакви филми постоянно, които са по всичко, направо много мрази такива, дето си провалят живота, само гледане на филми. Никаква работа, нищо. И така накрая, като някоя мацка им предложи, нали, да го правят, те казват World of the Rings е по-добър! И там правят по-епичен секс. Ясно, схванахте идеята, ето го идва нашия омразен враг. И ето враг номер 2, който е също много гаден, ето. Релаут! Не това, релаут! Зареждай! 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 Ето ги, двама са! Омага, не, бягай! Умри, не, живей! О, Боже, бягай! О! Фак, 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 фак! О, Боже! Това ме умрали така. Става. Се глична между 5 само зомбите. Да, вече са 3 резачките и някакъв мут. Вече са, би трябвало, да, 3 сложа. Резачките ме предснят на едно. Оу, победа! И да драгам екстрим. Оу, фак. Омага, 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 ужасна, ужасна грешка съм бил. О! Да, бият си някакъв. Is that? Интересно, много шанти. Това е забавно. Опа. Добре. Добре, само да спредам безполезният автори пиштак. Не, ти не, ти. Така, чакаме и побеждаваме евентуално. О, яко. Това е много яка песен. О, гъвате! Така, няма значение. Айде. Няма ли да се точно стоят? Няма ли? Така. Са, опа. Така, чакам. Така. Фак. О. Фак. О, шайса. Супер тастик, супер сикс. О, фак, флеш паундър ми е точно под мисълата. Убива ли ме? Или аз ги убивам те? Не знам, но резачката ме плаши. О, победа! Близо сме! О, бос, бос, бос. Няма, няма край. Победа, няма какво да се говори.
Пищалка. Ага. Така. Аутофуламо, репер. И си на готови за бой. Чакаме. Уф. Подготвен съм да победа нашия най-мразен приятел. А, т.е. дракото. Да, ясно, схванахме. О, убиха! О, май гъд. Убиха това. Да, няма значение. Не знам колко минути е този клип. А. Ха. Уу! Хенгъм! Хенд Кенан! Оу! Йес! Любимото ми читача. Ух! Чакаме. Чакаме. Йес! Чакаме. Чакаме. Тук някъде ще спаме, е тук. Сигурен. И ето готов. Са малък лак. И... Гадняр, покажи лицето си! За Бога! Моля те. Ай, не, вижте. А, супер. Ето го бе. Къде са? Ама да знам къде. При шопа и тръгвам ел тук някакъв. Ето го! Пак, за малко бях. Мисля, че го... Победа! И довиждане! Това беше победата на патриарха! А всъщност не го